спи. Чай, Тюркия не спи. С коя? Нали е Тюркия, Нада? С 11:04. Израилица. Джеврито май. Заповядай. Благодаря. Те си говорят малко странно. Този двор лекува Гриши. Има ли някои проблеми, идват тук. Така е. Нашите легнаха ли? Легнаха. Момичетата приспаха децата. Целите се бяха боядисали. Измих ги. Такива са. Понякога всичко върви наопаки. Объркваш пътя и всичко се преобръща. Смешно е, но е истина. Да, истина е. И точно тогава аплодират този, който се изправи на крака. Че не е ти пред очите, но стоиш си справена глава. Ай, да, хвана И да им тогава съдбата се променя. защо нещо. Тихо. Какво ще се 11:05 е. промени? Виждали сме много бури и урагани. Но понякога всичко е напрасно. Ако човекът, който върви до теб, падне, протягаш ръка, за да го вдигнеш. Но той се опитва да те събори до себе си. А после оставаш сам. Да. Много е важно кой върви до теб. О, за Бога, Тюркян. Всички мъже са еднакви. Глупаци. Безсмер. Ама наистина, така е. Безсмер. Като овца. Абе, малко и той, ама... Абе, те и двамата са съмитнали. Единия инат, другия прави на пука, абе, двамата са си тамън. Ще се струполи. Слушай сега. Дано в реалния да не се разделят. Този казан ври мляко, внимавай да не паднеш в него, а после погледнеш на друга страна, той моментално ще падне в казана. Затова го дръж за ръка и му показвай къде да стъпва. Поне я разсмя. Повярвай ми, така е. Понякога направо ослепяват. Вместо да почукат на вратата, Ако беше другата страна, ти нямаш да говори с тъж, ще да и се са кръгоса. толкова нещастни. Ако Гледат беше в очите като ние котенца. гонишме... Ще ги погалиш ли или ще ги ритнеш? Аз се казваш, Зависи от твоята милост. Затова хвани Сумен за ухото, служи го да седне пред теб и говори с него. Кажи му, че има 2 деца, да се държи като мъж. От едната страна е казанът с млякото, от другата проблемите. Ако не може да върви между тях, не става нито за баща, нито Мижгян за ли ма? съпруг. Да, Сестра има. Аз се Така, кажеш кажи. на тъс на Тюркян другата. Не гинеш. Деря. много хубаво го каза. Имала си тайни заложби, изненада ме. Че ти точно името на лудицата забрави. Какво забравиш ти на ударена? Знаеш ли за Много добре ги знаеш. Вадят ги Не ми от се прави на стените, ударена. Ага, да. Ще стига Ако чопрата с погледнеш кофа. скалата, просто ще я подминеш. И Си хората много също. тъпа, наистина. Не можеш да ги такива. оцениш по външния вид. Аз нали трябва да го държа този телефон? Права си. И за кого Защото снимаш не сме този много близки. точно колко те ти казват да правиш Предубежденията стъпата са си лошо глава. нещо. Защо Да. снимаш? Няма значение, Не си Тюркян. добре. За теб съм лудата Джево. Не, с другата луда. Разбра за какво снимаш. Не забравяй какво ти казах. Помисли си.